10 съвпадения, които е трудно да повярваш, че сега се случили. Номер 10. Марк Твен е предсказал собствената си смърт. Авторът е роден през 1835 година. Когато Халеевата комета минава Земята, тя преминава само веднъж на всеки 76 години и Твен прогнозира, че ще умре на следващото преминаване. Дойдох с Халеевата комета през 1835 година, казва той. През 1909 година тя идва отново следващата година. И аз очаквам да изляза и да си тръгна с нея. Писателят е починал в деня на появата и през 1910 година. Номер 9. Мис не потопеяма. Невероятно, жена е оцеляла в три катастрофи на кораби от един и същи клас, включително и Титаник. Медицинската сестра Виолет Джесоп успяла да оцелее, след като лайнерът HMS Британик попаднал на немска мина през 1916 година, а лодката, в която била евакуирана, потанала под въртящото се витло 4 години преди това. Тази медицинска сестра се намирала на кораба Титаник и тогава също успяла да се спаси. През 1911 година Виолет била на борда на постария брат на споменатите по-горе два големи лайнера Олимпик, когато той се блъснал в край Царахолк. В тази авария никой не пострадал, нищо чудно, че я наричат мис непотопеяма. Номер 8. Съвпадение или прераждане. Основателят на компанията Ферари, Енцо Ферари, починал на 14 август 1988 година, само месец по-късно, на 15 октомври е роден футболиста на Арсенал Месут Озил. Номер 7. Холандски велосипедист избягва две самолетни катастрофи. Мартин Де Йонг избягал не от една, а от две самолетни катастрофи. Той би трябвало да бъде на борда на Малайзия Airlines полет 370, преди да реши да вземе полет, който е час по-рано. Той също така е трябвало да лети на Малайзия Airlines полет 17, този, който е бил свален над Украйна. Номер 6. Човекът, който прогнозира потъването на Титаник 14 години преди Титаник да потъне. През 1898 година Морган Робъртсън, писател-фантаст от САЩ, пише новела, наречена Безсмислието, разказваща потъващия кораб. Корабът в книгата се нарича Титан, но това не е края на приликите. Например, като истинският Титаник, Титан е описан като непотопяем, също така не е имало достатъчно спасителни лодки и се сблъска с айсберг в Северния Атлантик. Номер 5. Двойна трагедия на язовир Хувър. 112 са били смъртните случаи, свързани с изграждането на язовир Хувър, но има странно съвпадение между първата и последната жертва по време на изграждането му. Първият човек, неговото му име е било Джордж Штиърни, който се удавя в Колорадо на 20 декември 1922 година. Докато търсят идеалното място за язовира, последният е Патрик Тиърни, син на Джордж, който също е починал на 20 декември през 1935 година. Номер 4. Първия и последния войник от Първата световна война. Първият и последния британски войници, убити в Първата световна война, са погребани в Сейнт Симфориен в Белгия. Техните гробове са разположени само на 6 метра един от друг, но това е просто съвпадение, тъй като не е било плановано. Номер 3. Случая на Антони Хопкинс. Когато Антони Хопкинс се подготвя за ролята си в Момичето от Петровка, иска да намери версия на книгата, написана от Джордж Файфер, търсъл навсякъде, но не можел да намери копие. Докато един ден, седейки в метрото, той намира нечие забравено копие на книгата. Когато Хопкинс по-късно се запознава с Файфер, той му казва, че не може да му даде копие от книгата, защото последното го дал на един приятел, който го изгубил някъде в метрото. Номер 2. Имал ли Едгар Алън машина на времето? В своята книга, наречена «Историята на Артер Гордън Пим», авторът описва как четирима моряци, които са оцелели след потъването на кораба им, са принудени да се хранят с момче на име Ричард Паркър. 46 години по-късно обаче, лодка наистина потъва, както и членовете на екипажа, които са били спасени и са били принудени да ядат юнгата, за да оцелеят. Името на това момче било Ричард Паркър. Номер 1. Семейство Симпсън прогнозира през 2000 година, че Тръмп ще бъде президент на САЩ. И това ли е съвпадение?